Парей! Пети! Парей! Поста хора, искам само да започва с това, че е 6 часа. Не. По-рано. Чайте. Часът е 5.43. И аз съм буден. И не за да отида на работа. Вчера аз съм на фитнес от 8. Само, че вчера едно момиче и се оплакваше от някакви много тъпи проблеми. И защото да я е добра душа. И вика, окей, на фитнес съм от 8. Каре, в отдушът трябва да съм на спирката ми. В 7.50 всъщност. И излизаме в 6 часа. Ти лави? Да. Тим навън. В 6. Към полудея. Човек, изобщо не знам що го правя. Навън е 6 часа. И аз съм навън. Последния път, като бях навън в 6 часа, по мое собствено, тогава не беше мое желание, беше в 11 клас някакво за даскал, like, what the fuck? Аз не мога да повярвам какво се случва тук изобщо. Дори е така, за какво съм навън? Защо го правя? Защо? Някакво what the fuck? Най-накрая сме в фитнеса. И днес имаме да тренираме гръбче. Това ми е любимия ден, ама нещо ми има на лактия и направо по дяна вчера май се смаза. Значи мога ви кажа, че около 2 часа фитнес е така, 1 час кардио направо ми се струва перфектно това време на годината. Но някакси, знам че сега имам работа и изобщо нямам настроение за работа, човек. Искам да ям и да умра, е така, просто ям и да умра. Поста хора, тук сме на работа и най-накрая става 1 час и 20 минути, остават 1 час и 40 минути на работа. И утре не съм на работа, което е много хубаво нещо, защото утре ще си направя нещо много готино, aka Lil Tappy God нещо си. Ей, поставя сами. Ей, Той ще ми направи много готин артворк. Какво става хора? Тук сме малко след паметника на Съветска армия и се прибих като пълен идиот и в момента едвам ходя с единия глезан, а точно ми се прееба коляното, човек. И от 2 дни ходя пак на фитнес от октомври месец, където не бях тренирал и едвам ходя в момента и просто усещам как утре няма да мога да стъпа на него. Аз просто усещам как няма да стъпа на него и това много ме притеснява, защото много ме боли. Просто се пребих като идиот, паднах пред деш човека така. Anyway, що не съм на по-добре. Така, в момента отивам към Интеграл и там ще разберем някакви работи. После съм да шива на прежда, бате! И накрая към MC Tony! Добре, може би малко плановете за деня се променя. Тук съм с... нея. Тя не обича да бъде на камера. Ще капнем малко сладолед и ще дебелеем. Значи аз изимам сладолед с череша, стръчетел и бишкот, което отдолу не се вижда. А тя... има сладолед с карамел и морска сол. И друг какво беше? Тиква и орехи. Как това е сладолед? Тиква и орехи. Как го харесва? Да, тя просто не желая. Моля те, върни се на камерата, кажи здравей на хората. Просто кажи здравей на хората. Окей, сега ще ми направя много интересно ревю на сладоледи. Първото нещо, което ще ревюираме е стръчетела. Има вкусна сладка сметана и това е. Бишкото, on the other hand, буквално е жълтичко, има вкус на бисквити, има бисквити вътре в него. Pretty much, само името, бишкото. Карамел с морска сол, това звучи толкова странно, човек. What the fuck? Това е мега яко, преди път го пробах. Така, много е странно, като го хапнеш от начало, но после aftertaste е много по-вкусен от самия сладолед. Много вкус на карамел и сол заедно, но някакси комбинирани така, че да е сладко и солено едновременно. Винка, всяки има дори иска да каже нещо. Впрочем, това е матката с розовата посага от челата, за която съм говорил преди 20 влога, сигурно. Сладолед с тиква и орехи, което може би е най-странното нещо, което някога съм чувал тиква и орехи за сладолед. Май не си казах от тиквата и орехите, да. Ай, това е. Странно е, че, както тя каза малко по-рано, фон има вкус на тиква и орехи, само че е сладолед. И е супер странно. Хора, толкова много успяхме, че си имаме собствен магазин на име Тапети. Какво става хора, тук сме в Никито, aka MC Tony, аз просто си пия магнези, защото нали си пребах крака и си го намазах с нещо с М и след това си го... The fuck boy? Не, това беше много рандом изкачване, what the fuck. Та си намазах крака с някакъв замазило и си взех и такова.
и си взех и един бинди, в момента си превързал кръка и не знам от ръка ще тренирам, но малко дават ми по телевизията, докато гледаш по телевизията. Това е телевизия сепшън. Абе, ако пуснем това видео на телевизора, докато се говори на телевизора и снимам пак и пак, правим го. Аз и утре пак ще дойде и други ден пак ще дойде. Искам да шаут-аут на Стефан, няма ти казвам фамилията, защото да не е security reasons. Пича, днеска ми писа във Facebook и каза, брат, логна си във флейма в целият ти YouTube и целият ти YouTube accessible и Gmail и абсолютно всичко. И само на този компютър някакво той е проверил. И ми изляза от акаунт и просто ми пише да не да внимавам. Аз винаги си триех пасовете и всички тия работи. Не знам как е се запазил, what the fucking hell. Но определено благодаря ти, Стефане, че наистина това е много опасно, човек. Gmail, ви това са всичките банки, информация, абсолютно всичко, like, what the fuck. Ево мъч. Секрет фуд, начинаем си Тони да се преоблича. Нива. Какво ще им покажеш, Тонка? Стой, това е дина, който... What the fuck? Я пак, what the fuck? Това да не са плотки, бе. Хвали, бе? Нищи 40 кила с мокри дрехи. Аре, беге се, къпиш. Флекс. What the fuck правиш, бе? Какво? Аз си стоя на телефона и той просто го прави. О, не, това е за камерата. Това е вайрал, без безмислим аз. Новия вайрал. Аре го направим вайрал това. Всяка ситуация при тебе е минети. Хвоста! Тъпете! Тук сме отново в компютърна зала Flame. Ще само ви покажа какъв маратон ще си направим ние. Върни камерата. Остават 11 часа и 55 минути, хора. Използвани 4 часа и 20 минути. What the fuck? Определено ще си направим едно много яко маратон. Тук ще играем лига. На него му остат още малко дни в България. И е копти и 4 дни. Да, много шит. В петък ще правим баш всякакъв пом. Да. О, да. Всички са поканени. Да. Разбира се. И още за това канал бъл, мога да оставите по един лайк, коментар, субскрайб. Може да използвате код DIN в desktop.bg, BG, smartcamera.bg, не, smartphone.bg, smartwatch.bg и всички други, които в описанието. Хайде.